Ама та топка е за тука. Но уния избраха. Уния избра. Седнали. Последно един час. Пусна го до гара. Много добре, че дълго, иначе... 10 пъти им казах. Ще завършиме само с 10 минути закъснение. Представяш си, това е много добре. Това е направо Това е супер, супер, ние сме идеални сме. Като оставихме сега тук 2-3 минути си през думата, но може и 5, ама няма смисъл. Да. До вечера работата продължава да оправим класациите, голмайстори, класиране. Ако биете? Ако биете, да. Ако биете, да. Как завърши другите мачове? Они класирани ли са? Има 2 по 2 точки и една точка. Те са и са вече... Не, вие сте с една, има един с 0 и един с 3. Вие... Не, говоря за другия отбор, как са те класирани ли са? Да, за плейоф. Затвори навътре да не изгубим се. А е така по-средата. Браво, Нади! Ради, подавай! Ради, чисто, и двамата. Нема гол, нали? Не съм изписал нищо. Не. Десен крак! Корнер! Не. В рамките на нормалното ти... Трима сте свободни! Сам си, спокойно не бързай! Ви! Не! Играй! Наско, обърни се! Ще гледаме ВАР! Ще гледаме ВАР! Айде, Ради, другото ще поиграй. Давай, Наско, удар! Браво, Наско! Нема да видя. От следващия турнир ще сигнализира часовника дали има гол. Айде, Ради, другото ще поиграй. Наско, умести само, умести! Вратар! От следващия турнир часовника ще го направим да сигнализира дали има гол. Не, трябва да е много чиста, не можеш на такива... Да, не може специално. По-срамно да дадеш, отколкото... Да. Не я дадеш. И цел ден не му вкарахте гол. Само вие му вкарахте гол. А и при положение, че се не Гол не му вкарахте. Ама ти не стига до него, да. Наше! Ви! Бой! Дай! Еле, спасиха. Ляво, Ради, ляво. Давай, Стея, ще остане. Шут! Играй залепена, завърта се, играй! Нищо, Ради! Кай! Сам си! Ники без фал. Сам! Видер! Фокус! Айде!
Нямаше много момичета на турнира. Нямаше много момичета на турнира. Да, само на Vamos турнира. te! Otvori, Bobo, otvori! Карай, бе! Ajde sa ošte един! Кажи ми само гол, майстор. Наско, 10 номер. Ради, ти имаш фамилията? Играй. Атанас кой е, бе? Не, Ради. Ради Рашев. Ради. Радослав Рашев, Ради Рашев, как? Абе, гол нема като Е, че Он ги вкара две гол. Смяна имаме. А не е Ради Рашев, да знаеш. Ради е това, пишат нарочно. Онова вкара. Ако де. Наско. Давайте се, това е, не бързайте, няма смисъл. Е, това е. Виж, така, двамата трябва да обърне линия, да помогне. Браво! Всички биха, бе, брат. Помагайте отзад, че Долу, дебили имат 11 гол. Сам. Абе, Илян си готов да мисли, вие не знаете. Знам, бе. Еба се жега. Седни ма стол ти, чу. Изчезва. Трябва да кафе. Ради! И днес. Ради, отзад! Оля, 3 на 1. Чета, не момчета! Виж то! Седи си там, тук една точка беше, да малко да вкараха. Виж, Оле, Мита е спокойно. Ради Рашев пак. Базикаш ли се или? Увисваме отзад, 3 пъти ни вкарват гол. Не се подавайте Наско, за се. тебе ляво! Айде, момчета. Викни го този да каже кой вкара. Петър Шопов. Хубавата, това ако можехме и да бием, пък сега. Ама само от към ферм. Слушай са, Найшо, след мачо напри си мерако на децата. Наредете се тука. Маркос Фиоренте. Накарай ги А да тази се на Гризман. Сега гледат тези холон. Вчера прихват Накарай ги, разиш. не правите. Ще сега ги накарай, да се веселят. Накарай ги да седнат там и казвам. Седайте и в такова, нали знаеш? Не там, на сянката, сядайте и направете. Вземи какво ми ги направи, като направят децата, това е хубаво. Не може да се получи авантажа. Браво, бе, Пепка, Ще им казва от пред камерата. Играй. Е, тук наси номер, насе. Браво, Бушка! Играй. Играй, авантаж. Авантаж, играй. Сам си, Мики, един да остане! Сам насе! Не трябва да я губим, момчета. Не трябва да я губим. Няма на кой. Така е. Потъча. Браво! Сам! Ради, внимай! Гол! Ради, внимай! Изчакай, кръка стегна. Кой се е изморил да почива? Няма що направиш, бе, ама добре. Чукът са по-млади, Пак ли Рашев? Еми, нашите па са по... Стига, бе. Рашев, нали? Абе, И ако никой се умори да казва, и. да, 10 Ради Рашев. Аре се станах, ще стане, не така. Подавайте се по. Гледай го, сега вече може да 10, виж.
Давай движение. Аре, Наско сега! Боbo, ти! Аре, Наско, с него си! Дай към него, Мики! Ради отзад! Ради отзад! Наско, ти си! Дойно! Браво, браво и на двамата! Браво на вратара! Браво, бе! Браво, Ради! Браво, Гошка! Трябваше го изчекаш да падне тогава. Иде! Петю, там! Сам, Кени! Сега е по-назаре, виж. Наско, ти! Всеки се Ето го, Петю! Сам! Сам! Иде! Къде е екипа, бе? Той не ти викнал да работи затвората. А, бе? Къде е екип? Нищо, бе, Ради! Давай. Няма на кой да я даде така. Открий Една минута! се. Некой така по-завързан матч не може сета да имаше. Петю, ела, Петю! Освен нашите хиксове. Ето го, Ники! Извинявай малко, че си пред камерата. Ето го, Ники, бе. Ники! Ники, давай шут, брат. Пепка. Да, така да могат да снимат. Браво, брат, браво. Браво. Това е. Половин минута! По-добре. Тренери, нали? Така си е. Добре, нали ти тениската? Да, 3 или? Да не, 4 от 10 номер. Три. 2 гола вкара 10 номер. Как се тикат? Писаха му ги 3. А? Писаха ги 3, нали? Така викаш това. Да. Не знам имената. На шо му вика тази. Това трябва да чакаме този момента. Тук лошо някой ще попречи. Айде, горе, рез, нали така? Та при толкова много мачове трябва да свали малко от тази цена, разбираш. Да. И особено това е през дена, не е вечерното време, кога е по-уж някой или осветлен. Или някой дори да е през дена, ма да е играл един-два мача. Това се прави цел турнир. Ей, взимайте, подавайте се там, играйте. Искам като викате ОФК да дойдете пред камерата да ви снимаме. Ай, преди да ритате, сега ще дойдете да викнете тук, така се покажете ОФК. Ай, ще ме снимат. Ще ви е срам сега. Сега като почне, сега като сирам. Мита. Сега той е последния матч, нали Марк? Да. Който и да се падне, как да се падне утре от 9 първия. Да. Значи, добре, 9 без 15 съм. Дали те беше срам? Сега момчета като почне матча. Сега ще почне, събери ги. Чомбия, Тони, ево. За начало искам да умреш. Ето стартираме. Даже сега ги, такова как викат и таваните ще ги погледнат в близко. Викай, давай. ОФК! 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 Това ли беше? Ама нямам изипей тук. А тия къде са, дай с Бургосовто на работа?
Снимали ги те Да, малко? да. А ти това се клипче за дечица. Ще го изрежем. Да, не към мачо, като отделно. Не искам, трябва да правя верификация. Ето се и към мача и аз само ще го изрежа. Добре, прати Дени, айде. Прати Дени. Тая коронка се махна за малко. Някой викаш, офика ще бит. Ще бит. Класират се на победа. Добре, чекай само да работи. Демек се класират. Би трябвало се... Нема. Те са много синове. Те са футболистчето от Разлог, Бачево, там всичките. Нема как да стане обратно, разбира се. Това ще го погледнат допълнително, ще вечер следят. Да. Нема гол, нали? Не. Ще съм професионал. Има цяло тръгна напред. ОПК са най-добри, шут се грее, дай хвали. И да вкарат и какво. Дай хвали. Човек, това са много опити вече. До 9:30 е калфан. И да вкарат, това са много разбери, много нема. Излезна! Излезна е тука точно, е тука. Аз ти подвикнах, всички чувам. Я погледни. Там оставихме последно, виж, ако искаш да пиеш в тая, аз съм пил. Там ли не? Да. Там къде се облегнете? Да. ОПК, браво! Това е много опит. Даже всичко може да се случи, късмет в мачовете, да нареди всичко, ще се затворят някои. Всичко може да се случи, но ако не се случи, те са фаворити. Второ по време. Аз съм, че второ се... Не, отписвайте и SPS. Но... Те са не си... Не, те са те. По-лесния поток е. Това е част от... Защо не служите срещу най-добрите, като този жреби? Само съдя. Ама поне различни голмайстори има, нали са вече? Така доста. Има 5 гола. Искам да ти кажа минимум. Не заставай точно пред камерата, малко по-встрани, да се вижда. Давай. Титуляри на тебе също ще кажа. Така, малко по-назад. Обържи, сдаваме багажо. Тук отзад един да внимава, Чопе, висиш! Добре. Отзад ще помага. Сам! Двама! Сам! Влези на се! Дама! Първата Шопе! Гърба си гледай, Печо, тръгна! Айде, спряхме, айде, не спирай! Сам си, сам! Не. Няма вижда. Общо играхме 10 минути.
Тама! Его тук на тъча! Бой! Бой бе, Шупе, бой бе! Само един мач не успяхме да запишем. Това беше паднала батерията. Отпред да пресират. Няма гол, значи ги взема никога топ. Отзад не мога да... Всички други ги записаха. Колко време има? Не знам. Колко време има? При мен е 18-та минута. Хайде малко! 2 на 3. Питай го това как се казва голмайстора. Гиляне? Питай го там с жълтия потник как се казва голмайстора. Е там долу с жълтия потник. Питай го как се казва голмайстора. Кой вкара първо ми покажи? Не го знам. Не знам. Да. Ради Рашев. А добре, уния копият на кое место са? Кой? После ще оправиме класиране. А? Ама ако утре са по-малко от аман до обед да свършат. Довез Джингъров ми карата. Довез Джингъров? Да. Добре. Мерси. Смисъл с 9 искат по-лъжни. Стане трябва да преодоляват, че сте прима отпред. Ама Пепка, вие сте трима на наказателното, те са трима там. Не се разправи. Нема, толкова си е силата. Те виж. Мама ти дева! Нищо. Не отзад! Идва! Браво, Мит. Как всеки път се разминава? Само Влюков сега. Тогава Влюков, знаеш колко му беше? Да върне! Там че много добър тогава. Да. И аз от съм бил видно. Даже викам как е писано. Викам, казвам си го сега, нали не бе натикам. О, браво! Ама аз не съм така. Другата врата не се ли брои? Другата врата. Значи има хора и хора. Сега пият ли от те къде са фърлени там? Ами ако искаш да ги събирай, да. Не пият. Не пият. Да. Изсипам водата и хвърлям. Да, предател. Ама после 3 пъти ми се изнесе. Значи викам, мога да кажа. Не бе, аз го засеках да говори за нас, те евангелия, ама не иска да кажа на момчетата или аз да го такова, разбираш ли? Да бе, за това ти говоря, викам, сега купа работа, че го Разбира се. щепаме тук, че го Що да ти направим кажа? кайма. Не. Той в случая цел ден тук и на другите му бити се гледаше, че Демек е по-зле от всичките, че го отговаря. Нема трезен, нема пиян, нема това. Това не е извинение в нас. Браво, Ники! С Муци Бойко сме ритали за боговете. Той е много накъде. Ама защитник изкарва. Едно време Маме, Дона по време изкарва и легни, вика, не мога повече.
Тук ли е другата топка? Другата топка тук ли е? Това са си. Дай ти кажа. Живи и здрави да си на и кой да имаш. Приятели, май там. 2 минути! Немаш и сице, нещо, нека си ако ти каже колко бързо си минаха години. Момчета, къде е топката? Момчета, Поглеждам. къде е топката? 4 коли шокът си. Нали беше във вас? Колата сме. Гледаш пецата. Завърши. Окей. Окей. Една минута! Пакано. Кой вкара гола? Замеси. Кенанов! Тие само радите имат в отбора. Да. Като ти проверак на стратегията е по 4 минути. Аут! Нема телефона му тежи от двата беба. Не. Сам. Ивана дай. Шут. Няма ли да оставиш?